Тук хората са не за трети, не за четвърти, а за трети път. Мисля, че снимам вече моят екран, да. Ще направим и те изкажи, но не така, нещо като ревю. С кои програми аз снимам? Снимам с Bandicam. Но влизаме, почвам в Frapsat. Аз записвам с Bandicam. Нали, да, влизаме в Frapsat. Разбира се, включва съм си направила и това на монитора, декстопа отляво да ми се виждат, горе вляво да ми се виждат какви FPS-а, защото те съм сигурен дали снимам. Тук бенчмаркинг, да. Тук след това трябва да го правя. Не ще... Айде едно ще. Moves, да, тук в момента съм си го правил. Също кажи, какво трябва да правите? Аз не съм правил на това, защото няма така силна памет на компютъра. Тук трябва да ви е рекорд Windows 7, на мен ми е Windows 7 Sound. Ако сте нещо повече от Windows 7. Тук ми е за микрофон, защото аз съм с микрофон. Тук за FPS-ът е нормално, нещо близо до 30. Тук си го направите 9.9, това го изключите, защото те ви са разделени на 4 чати и 4 гигабайта. Мисля, че това е много по-добре да съм правил един цял клип. И това е като цяло за това. Тук сега това е да си къде той играе, къде си местите клипчетата. Аз тук съм добре да го направя на нова папка. Ето вече на нова папка. Тази нова папка. Ще преминува и ще напиша клипове. Тук да знам какво има, да не ги изтрия. Добре, както идея. Това е като цяло за Frapsat, не е такава и програма. Много трудна за работене. Така специално нищо не барам. Ако разберете нещо, по смисъл, гледате някакви клипове и видите и тук, ще баря нещо, искате, звънете ми. Не, какво звънето е. Пишете ми в коментарите, ако трябва нещо да направя, и аз да ще го направя, ще западне, да мога да качвам клипове с Frapsat. Това е цяло като за Frapsat. Добре, махаме се от Frapsat. Добре, все пак започнах да имам проблеми с това. Айде доверо с тази нова папка и така. Сега отиваме в Frapsat. Тук сега отиваме в Bandicam. Да, това е Bandicam като цяло. Ако еш тук, ако промените ви режима на запис, списъка ще бъде спрян. Да, тук е един слушал. Това аз съм да направя на един кожа, които особено са ми ненужни. Паузата и отгоре на тапът онова вълничката и точката отдолу. Това ми е за пауза, кой вижда, той ми е близко до мен. Аз го използвам много често. Преси бях направил даже да пускам скриповете с тях. Покажи курсор, това, значи, ето аз съм го пуснал и като видите, като пусна клипът, като и те ще тракам, ще видите едно черно нещо, където ви показва къде натиснете. Но след това не ми трябва. Това е ефектите при клипът. За мен не ми трябва на ефекти ще отбавам, като стана малко по-известен ютубър, към 200-300 абоната. Няма време за това. Тук настройките, ако ще искате да използвате веб камера. Тук звукът. Да, това. Тук трябва да си го направите в настройките за записа. Запис на звуки, ако имате микрофон, аз може да седите тук, да може да си на спикър, ако нямате микрофон. Аз съм снимал микрофон, защото ще снимам с микрофон. Тук силата на звуката. Аз съм направил на 85 и мисля, че и наскоро гледах в Bandicam и днесно трябва да се я намаля малко към 50. Да, към 50 ще ми е половината. Тук ако влезете в настройките, може да видите. Но това сега няма да го правим, защото малко трудно, но ще се справи. Тук не барете нищо. Записна звука, да. Тук трябва да значи абсолютно никакъв звук няма да се чуе в клипът. А пък ако сте на това звуков устройство под разбиране, мисля, че ви се чуе само звукът от играта. Ако снимате на играта,
Веб-камерата ви я казах вече, размер при може да се увеличите, ако пуснете го на своя. Ето, отлично, това е на формат. Ето, так. Ай, стига. Да, 50. Много се спирам, защото... И 50. Лого. Тук са логото. Това вече. Логото... Само аз не разбирам и няма... Тук не мога да ви помогна. Тъй, че ефектите тук цвят при ляво кликване, смисъл при показването какъв цвят да е. Бъви ефект, да, ето синьо-червено. Може да смените цветът, може да го направите зелен. Мен сме червен. Зелен ефект по осветяване на мишката. Това тук аз не го барам. В принцип, аз още няма да използвам клавиши. Но когато правя някакво... Да се почват какви програми, например, как се работи с Bandicam, как се работи с Fraps, след това точно това правя. Но не, тук опции приоритет на записа, но аз го правя на нормална задача, освен приоритет, защото компютърът ми не е толкова силен за такива записи. Режим запис на игра, просто запис, докато устройството не е актуализирано. Да, тук аз нищо не барам по принцип. Ако искате, ако ви е по-мощно, може да направите най-високо, но на мен ми е нормалното, ми е идеално на мен. Ето, може да намеря по-простите карти, но това се значи на компютърът. Разбира се. И това е цяло, ако микрофонът е твърде силен, даже на 50, може да го направите на по-малко, може да го направите на 20, но след тук ще го правя на 50, защото нищо няма се чуи, тук като говоря за 20 и те 50. Това е. Натискате ОК и всичко е запазено. Сега пак ще пусна курсора да ви покажа. Ето, так, натискам, така те. Опа, по-за кажа, ще го махнах. И това е краят на клипът. Всичко важно мисля, че ви казах за Bandicam и за Fraps. И за Fraps трябва да ви кажа едно нещо. Аз те го правя. Влизате в FPS и тук всичко 100... това всичкото. Правите на 9.9 и това е. Това е всичко и Fraps. Това показах, всичко е идеално. Ако ви харесва, наценете 3 пъти лайк по канала, го пограбнем. И ако харесвате, наценете и абонирайте, за да може да се абонирате за мен. Това е всичко. Надявам се да ви е харесало. Ако ви е харесало, знаете какво тъкмо ви го казах. Чао! Опа! Какво казах чак? PewDiePie!